Хумористичен концерт-спектакъл по случай 20-годишната на Младежка театрална студия с ръководител Майя Стоянова събра казаноучени в Народно читалище Искра. С много плам и желание на сцената младите артисти зарадваха своята публика. Участниците в детската театрална школа и младежката театрална студия представяха пред казанлъжката публика хумористичния концерт-спектакъл «От всичко по нещо». Режисьор на спектакъла е дългогодишният ръководител на трупата Майя Стоянова. За тези 20 години много деца минаха през театралната студия. Голяма част от тях бяха на този концерт. Ние показахме това, което трябва да знае и може един актьор да пее, да танцува, да говори на сцената. Развълнувана сега, защото тези, които са били в студията, бяха тук, както видяхте, те плачат, а те си спомнят това време. През 2001 година Стоянова събира 10 ентусиазирани деца, създава младежка театрална студия. През всичките 20 години през театралната студия са преминали много възпитаници, за които сцената става втори дом. Тук съм от 7 години насам и реших да не спирам да се занимавам с това нещо. Това ми е хобито и мисля да кандидатствам за надвис. Много ми харесва и не мисля да се отказвам скоро. Отивам за нощ в кухнята! О, господи, си ми Джейк се притеснявам. Нощ е толкова тъп, че за нищо не става. Ти си тъп, Митьо! Ти си тъп! Щом си дове от тая! Семейното ни легло! Ама това е инкасаторка да би еки! Просто тя е виновника за това, което видяхте и за сълзите в очите ни, защото е много, много силно. Няма такова второ чувство, като това да си на сцената и да изпитваш удовлетворение от работата си. Около 6 години някъде, сега мисля, че карам 7, да. И напред и нагоре, само това. Всички казват, че съм родена актриса и аз много го искам. В концерт-спектакъла младите таланти зарадваха зрителите с забавни скетчове, буфосинтронади и пантомима.